Здравейте всички, които ме гледате. Днес ще покажа как можем да излекуваме вилиджър в Майнкрафт. На Survival може, на Creative, всичко може. Аз съм наредил как седи формата на прижателите и този. Само да махна и да си ги взема. И да строим 3 и слагаме на Blaze поръчка и се получава Blaze Stand, който сега ще ви трябва и бутилки, които се правят от тако и по този начин, който виждате вие. И да ги напълните с вода. Когато ги напълните, ето така. И след като го направите така, трябва да се приготвите златната ябълка. Ето. И трябва да направим, мисля, че по-голямо око направя или да съм сигурен просто. И да го сложим. Когато е готов, също ще ни трябва барут, който може да си го вземе от крипър, като го убие малкото, естествено паяк. И ето получават се 3 отварки, след които слагаме една, слагаме барут и чакаме малко време. Златната ябълка си я пазим. И ето хора, както виждате се получи спляш, т.е. когато я хвърлим, тя ще се счупи. Ето така. Да му даваме една ябълка. Това го направим след малко време. Той ще стане вилиджър, но аз ще скипна, защото това малко време ще е много. И да. И след приблизително време ще трябва да го изчакате малко повече към 2-3 към 5 минути най-много, след което той ще се превърне в човек, т.е. в вилиджър селянин, който може да го изкупувате, примерно да кажем за един емералд, може да купите 20 блока и тем подобни. И ето както казвах, и там се запълни с вилиджъри. Доста често ще ви тръгне да ме напада зомби вилиджър и ви по-добре го заключете и го излекувате, ако да може да си купувате неща от него. Да, ако се чуете какъв е тех чарпака, пак ще го дам под описанието. Ако сте гледали по-миналия ми клип, може да видите. Това трябва да се излекува скоро. И ето хора, вижте как се получи, след около 10 минути ще се получи. Да, този бамбук съм го посял, за да може когато търсите шугър, като го щупите, той ви дава. И вие като го направите, като само го сложите на крафтинг тейбъл, така той ви дава шугър, който пак може да се направи противоотрова към вилиджъри. И да, ако ви е харесал клипа, може да дадете палец нагоре. Ще уча още как се примерно прави enchanting table, какво, как и защо трябва, примерно, сега на едно се ползва лапис лазурите и най-накрая направиха нищо да се ползва с това нещо, защото аз го таковам на 1.7.10, аз го чупям, ама то нищо не се получава. И да, ако ви хареса клипа, може да го споделите, да се абонирате за мен, така как ще ви помогне на вас, защото когато качвам клип, вие ще виждате кога го качвам и може да го споделите, където ако много ви е харесал, нали, в твит. И